Сърцето на маймуната. Приказки от Панчатантра. Край една дълбока река се издигало голямо дърво. Там живеела една маймуна. През цялата година клоните на дървото били оттрупани с вкусни, сочни плодове. Маймуната си хапвала от тях и винаги била сита. Живеела сама, но била щастлива. Един ден до брега доплувал крокодил. Кой си ти и откъде идваш? Го попитала маймуната. Аз съм крокодил. Идвам отдалеко. Обикалям навсякъде, за да си намеря храна. Тук винаги има храна в изобилие. Това дърво е много плодородно. През цялата година дава хубави плодове. Опитай ги. Ако ти харесат, ще ти дам още. Яж колкото искаш. И като избрала няколко по-едри плода, маймуната ги хвърлила на крокодила. О, те са много вкусни, извикал той, след като ги опитал. Маймуната му дала още много плодове. Той ги изгълтал наведнъж и рекал: утре пак ще дойда, нали ще ме нахраниш? Защо не? Отговорила тя. Идвай всеки ден и яж колкото искаш. На другия ден крокодилът пак дошъл. Ял плодове до насита, с голям апетит и приятелски разговарял с маймуната. Маймуната била сама. Драго й било, че си я намерила приятел и щедро го гощавала. Крокодилът идвал всеки ден. Двамата си хапвали сладко и водили дълги разговори. Аз съм самичка на този свят, въздъхнала веднъж маймуната. Но аз не съм самичък, отвърнал крокодилът. Имам жена. Къщата ни е на другия бряг на реката. Защо не си ми казал досега? Щях да изпратя плодове и за жена ти. Когато крокодилът тръгнал да си върви, маймуната дала много плодове и за жена му. Жената на крокодила останала доволна. Плодовете й се осладили. Помолила мъжа си да й носи всеки ден. Дните минавали. Маймуната и крокодилът станали близки приятели. Крокодилът ходил всеки ден на гости при маймуната. Хапвал си от сладките плодове, вземал и за жена си. Тя с удоволствие ядяла плодовете, но не й харесвала дружбата между крокодила и маймуната. Дразнила се от това. Възможно ли е да има приятелство между маймуна и крокодил? Усъмнила се тя веднъж. Маймуните са храна за крокодилите. Ти сигурно ме лъжеш. Казвам истината, отвърнал и крокодилът. Тази маймуна е много добра. Милата, изпраща ти всеки ден толкова плодове. Ако не беше тя, откъде щях да ти нося? Аз не мога да се катеря по дърветата. Колко ли вкусно е месото и щом всеки ден яде толкова сладки плодове. Помислила си крокодилката и рекла: защо не поканиш твоята приятелка у нас? Искам да се запозная с нея. О, тя живее на сушата. Как ще мине през водата? Маймуните са много съобразителни. Тя непременно ще намери път. Крокодилът не искал да покани маймуната. Той усетил опасността в любезната покана на жена си. Не е минавало ден да не попита тя за маймуната и всеки път той давал уклончив отговор. Крокодилката разбрала, че така нищо няма да стане. Един ден тя се престорила на смъртно болна. Много ми е лошо, ще умра, плашкала тя. Няма да оздравея, докато не изям сърцето на маймуната. Сърцето на маймуната? Извикал крокодилът. Да, ако искаш да ме спасиш, донеси ми нейното сърце, настоявала жена му. Нажалил се крокодилът и възроптал. Как мога да направя това? Не мога да сторя зло на единствения си приятел. Значи предпочиташ маймуната, въздъхнала жена му. Иди и живей с нея. Ясно ми е, искаш да умра. Крокодилът се чудил какво да прави. Ако вземе сърцето на маймуната, ще загуби най-скъпия си приятел, а от друга страна животът на жена му висял на косъм. Започнал да плаче горчиво.
След дълги размишления отишъл при маймуната. Тя го чакала нетърпеливо, зарадвала се като го видяла и попитала: защо закъсня толкова? Живи и здрави ли сте вкъщи? Жена ми днес ми се скара. Иска да се запознае с тебе. Отдавна ми е заръчала да те заведа у нас на гости. Заповяда ми да не се връщам без тебе. Ако не дойдеш, пак ще ми се кара. Маймуната се усмихнала и рекла: само това ли е? Аз също искам да видя твоята жена. Но как да мина през водата? Не умея да плувам и ще се удавя. Не се тревожи, аз ще те взема на гърба си, предложил крокодилът. Маймуната се съгласила. Слязла от дървото и скочила на гърба му. Стигнали до средата на реката. Тогава, вместо да плува, крокодилът започнал да се гмурка във водата. Маймуната се оплашила и извикала силно: приятелю, какво правиш? Ако продължаваш да се гмуркаш по-надълбоко, аз ще се удавя. И по-надълбоко ще се гмурна, отговорил крокодилът. Доведох те тук, за да те убия. Защо искаш да ме убиеш? Какво зло съм ти сторила? Жена ми е тежко болна. Може да оздравее само, ако изяде сърце на маймуна. Тук няма други маймуни и за това ще убия теб. Ще дам твоето сърце на жена си. Не искам тя да умре. Маймуната разбрала, че само с хитрост може да се спаси и рекла: скъпи приятелю, защо не ми каза това по-рано? На драго сърце ще дам сърцето си на твоята жена, но то остана на дървото до реката. Аз там го пазя. Забравих да го взема със себе си. Ако ми беше казал, щях да го взема. Крокодилът не се усъмнил в думите й. Хайде да се върнем. Ще се качиш бързо на дървото и ще донесеш сърцето си, без да се бавиш. И той заплувал в обратна посока. Скоро стигнали дървото. Маймуната скочила от гърба му с мълниеносна бързина и се покатерила на дървото. Чак тогава се успокоила и рекла: върни се, глупако, вкъщи. Кажи на жена си, че си най-големият глупак в света. Де се е чуло и видяло сърце да се държи на дърво? Това беше приказката за тази вечер. До следващия път.